О, не! Тима изцапа! Сега ще видиш! Приготи се, Мисифо! Идвам за теб! Няма да ме хванеш, Лили! Кой е там? Има нещо! Какво е това, Мисифо? Не знам, Лили! Чудовище от кал! Помощ! Ще ме хване! Помощ! Помощ! Чудовището иска да ме изяде! Мисифо, погледни внимателно! Това не е чудовище! Това е очарователно малко слънче! Ла-ла-ла-ла-ла-ла! Ще си направя торта! Ла-ла-ла-ла-ла-ла! Ще си прекарам страхотно! Всичко наред ли е, Лили? Какво беше това? Здравейте! Гости ли имам? Доста ме изплаши дъждовно яке. Мислих, че има някой вкъщи. Добре, че ни ни видя. Трябва да сме по-внимателни. Това е странно. Стори ми се, че чух слон. Момент. Тази картина се е накривила. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Добре, следващата стъпка трябва да изкачим стълбите. Готова ли си? Да, Мисифо. Всичко е чисто. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Добре, сега ще добавя нарязания банан. Това е странно. Бях го оставила тук. Сигурна съм, че малките мравки трябва да са го взели, за да си направят торта. Добре, ще добавя ягоди. Отивам да взема крема. Ягодите ми! Не може да оставя всичко така. Иначе няма да мога да си довърша тортата. Ти ми взе ягодите и банана, нали? Ако не си ти, кой е? Добре, екип! Тестът премина! Мисифо, къде е слънчето? Мислих, че идва след теб. Призрак! Малко слънче! Малко слънче! О, какъв малък проблем!
забравяйте да се абонирате! Дачи! Дачи! Скучно ми е! Да полетим над планината! Не, предпочитам да летя над града. Не, Дачи! Хората не харесват малките вещици. Спокойно, Мисифо! Ние ще летим само отгоре. Няма да слизаме в града. Мисифо, виж! Помниш ли фермата? Да! Дачи, беше много забавно! Сега погледни към града, Мисифо! Колко е красиво! Сърпи ме главата! Ой, сърпи, сърпи, сърпи! Мияу! Мисифо! Мисифо! Извинете, виждали ли сте котето ми? Той е черен, има едно синьо и едно зелено око. Вещица? Тя е вещица и търси черна котка. Аз съм добра малка вещица. Не искам да ви плаша. Това със сигурност е Мисифо. Здравей, Дачи! Какво се е случило с вас, котенца? Изхвърлиха ни от града, защото казват, че сме котета на вещици, защото сме черни. Моля, влезте и останете в къщата ми. Юби! Виждали ли сте котето ми? То е с едно зелено и едно синьо око. Не, не! Сигурно сте гладни, нали? Аз съм наистина гладен! Яс! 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 Аз също! Бим! Бам! Бум! Мляко в купа да се появи и котенцата да се нахранят. Това със сигурност е Мисифо. Здравей, коте! И ти също ли си изхвърлено в града? Да, и мен ме изгониха! Горкичкото! Влизай, влизай! Ти не знаеш ли къде е моето коте? Да, да, знам! Къде? Къде е той? Кажи ми, моля те! Принцът вървял през гората, когато се натъкнал на коте с наранен крак. Той го взел на ръце и го занесъл в замъка, за да го излекува. За щастие, Мисифо е добре. Но как ще вляза в замъка? Хората не обичат вещици. О, аз знам, знам! Дегизирай се като готвач и ще те пуснат в замъка, защото кралят много обича да яде. Но кралят вече има добър готвач. Знам, знам! Можем да те превърнем в картоф, така че ще влезеш в замъка без никой да забележи. Картоф ли? Да, да! Картоф, картоф! Ако стана картоф, може да ме сготвят. Тогава може да станеш банан! Няма да се превърна в банан, картоф или круша, защото могат да ме изядат. А защо не се облечеш като обущар? Обущар ли? Да, да, като обущар! Кралят обича обувки! Ако му занесеш обувки, кралят ще се зарадва! Бим, бам, бум! Хубави зелени бутуши за краля да се появят! Добро утро, господине! Дойдох да ви донеса нови бутуши като подарък. О, колко са хубави! Какъв добър обущар си! Колко златни монети искаш за тях? О, кралю, не искам никакви монети. А тогава какво? Кралю, искам да си върна котето Мисифо. Знам, че принцът го е спасил в гората. Принцът ще дойде, а ти говори с него. Здравей, принце! Здравей, малка вещица, тати! Ти знаеш коя съм? Да, Мисифо ми каза, че си много добра и очарователна малка вещица. Вземи, Мисифо, тати!
Благодаря! Тати! Мисифу! Тати, разбрах за котенцата от града и бих се радвал да дойдат да живеят в моя замък. Това е страхотна идея! Бим-бам-бум! Котенцата в хубавия замък да заживеят! Благодаря ти много, тати! Винаги съм искал да имам много котенца! И така историята приключва! Надявам се, че ви е харесала на всички! Ха! Не забравяйте да споделите! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Ще напиша вълшебен имейл на моята приятелка! Скъпа моя Тина! Ой, какво е това? Има петно! Чисти, чисти, чисти! Не се маха! Скъпа моя приятелко, исках да ти кажа... Ой-ой-ой! Това петно ме притеснява! Виждам само петното! Отивам да намеря парцал и да го изчистя! Не става! Ще пробвам спрея. Е, по-добре. Няма да мисля за него сега. Онзи ден... Хей, петното го няма! О, сега от другата страна. Как така едно петно може да се движи? По-добре да отида да взема лупа. Леле, това е мравка! Помощ, помощ! Заклещих се! Ще ти помогна! Бим, бам, бум! Тати да се смали! Уау! Пръчицата ми остана същата! Е, няма проблем! Бързо ще отида да спася малката мравка! Трудно е! Почти успях! Дойдох да ти помогна, малка мравчице! О, добре, добре! Късметлика съм! Най-после у дома! Страхотно! Няма никой вкъщи! Мога да поиграя на компютъра! Вау, супер! Компютърът е включен! О, не! Трябва да излезем преди Мисифу да започне да играе! Да видим на какво ще играя! На играта с дубките! Обичам тази игра! Ой-ой! Ой, това прилича малко на тати! О, ще ме удари! Смени играта, смени играта! Страхотно забавление, но ще видим какво друго има. Сега играй на риболов. Колко редки са тези патици. Не искам да съм патенце, искам да съм малка вещица. Колко скучно. По-добре да играя друга игра. Не тази, не и тази, тази! О, не, не тази! Ай, бягай! Я чакай малко, тези герои приличат като при патето и при дубките. Супер странно. А, опа! О, да! Това е тати! Мисифу, Мисифу, помогни ми! Но какво стана? Как да ти помогна? Използвай магическата ми пръчица! Добре, разбрах! Какво да кажа? Бим-бам-бум! Тати, малката мравка да излязат от тук! А, добре! Бим-бам-бум! Тати и мравката да станат големи! Не, Мисифу, от тук да излязат!
А, бим, бам, бум! Невидими ли ще станете? Не! Ай, това не проработи! Бим, бам, бум! Да станат на кърмел! Не! О, разбрах! Бим, бам, бум! От компютъра да излязат! Дай ми пръчицата! Бим, бам, бум! Малката мравка и тати да се върнат към нормалния си вид. Така е по-добре. Тати, добре се справи! О, много ти благодаря, че ме спаси, тати! Сложете лайк и се абонирайте!